Здравейте! Днес съм ви подготвила някои полезни съвети за всички бъдещи мами, които очакват с нетърпение да се срещнат своето малко бебе. Знам, че когато се грижим за себе си, всъщност се грижим и за малкото бебе вътре в нас. Затова съм ви приготвила няколко полезни съвети за хидратацията, храненето и упражненията, които имат отношение към предстоящото ви раждане. Много е важно да пиете достатъчно количество вода всеки ден. Водата помага да изхвърлим токсините от тялото, както и да се справим с неразположение като крампи и главоболие. Мярката е 30 мл вода за всеки килограм от вашето тегло. Ако тежите примерно 50 кг, трябва да изпиете литър и половина вода за деня. Или пък ако тежите 65 кг, съответно да изпиете 2 литра вода. Ако правите упражнения, за всеки 30 минути упражнения, трябва да изпиете 250 мл вода. Може би ви се струва много като количество, но както казах в началото, водата помага да изхвърлим вредните вещества от нашия организъм. Така че съветът е където и да сте, винаги носете вода със себе си, а ако ви е трудно да пиете вода редовно, може да си напомняте с аларма на телефона, която да ви звъни на всеки час и да ви напомня да изпивате по една чаша вода. Ако сте минали 37-ма гестационна седмица, можете да пиете чай от малинови листа и да приемате масло от вечерния иглика. Листата на малините всъщност помагат контрахиращата се матка да работи по-ефективно, като по този начин улесняват раждането и го правят по-бързо. Също така подпомагат производството на майчиното мляко. За да има максимален ефект от чаят, пийте по 3-4 чаши на ден. Маслото от вечерния иглика се препоръчва по време на бременност, тъй като повишава еластичността на кожата, влияе благоприятно върху връзките на малкия таз и предотвратява разкъсванията по време на раждане. В себе си маслото съдържа гама-линоленова киселина, която помага правилно да се развива нервната система и главния мозък на плода. Също така оказва благоприятно въздействие, като намалява рисковете при късна токсикоза и еклампсия при бременните. Ето, че стигнахме до упражненията. Всъщност подготовката за раждането е подготовка за един маратон, така че продължавайте с вашите упражнения докато можете, но ако усетите нужда, намалете темпото. Ако никога не сте започнали да правите упражнения, не е късно, може да започнете като увеличите времето, в което вървите пеша. Също така е подходящо пилатес за бременни. Упражненията ви помагат да износите и да родите бебето по-лесно. Може да използвате и топка за фитнес. Това ще отнеме напрежението от таза и от шийката на матката. Относно храненето, опитайте да направите менюто си максимално здравословно. Избягвайте полуфабрикати, преработени, консервирани храни, наблегнете на прясната храна, плодове, зеленчуци, така ще си набавите необходимите витамини и минерали. Ако ви се преде нещо сладко, опитайте да хапнете плодове вместо бонбони.